До края на това видео ще ти покажа как на 22 години генерираш близо 5 милиона лева напълно сам и ще дам подарък, който ще ти промени живота. И го казвам не само като човек, който е успял, а като човек, който знае колко боли, когато искаш да се промениш, но не знаеш откъде да започнеш. Ако ти ме беше видял само преди 5 години, нямаше да повярваш, че говорим за един и същ човек. Бях едно напълно нормално момче. Играех видеоигри по цяла вечер, ходих на училище, ядох дюнери, скролвах в TikTok и винаги съм си мислил какво може да е чувство наистина да успееш в този живот. От материалните неща, като къщи, коли, пътувания, до истински важните неща, като здраво семейство, истински братя, партньори и силна вяра в Бог. Да, ама тогава не бях нищо специално, нищо различно, бях на светлинни години. И въпросът е как започвайки оттам, 5 години по-късно управлявам 4 успешни акон бранда, стотици хиляди на месец, офиси, екип от над 20 човека, взех мечтаната си кола, къща, живот, който дори не вярвах, че е възможен за мен. И причината ти го казвам не е за да се хваля, а за да ти покажа контраста. Ако едно напълно нормално момче, точно като мен, може да си промени живота на 180 градуса, можеш и ти. Това не е историята за какъв съм аз. Това е доказателство за какво е възможно за теб. Ежедневието ми беше като на всеки друг. Автобус до училище, видеоигри, малко тренировки, много YouTube и абсолютно никаква идея какво искам да направя в живота си. Не бях отличник, не бях най-общителния, не бях и най-уверения. Бях просто едно момче, което обичаше да качва нивата, само че във видеоигрите. И тайно в себе си искаше един ден да направи нещо голямо, но нямаше никаква представа откъде да започне. И може би точно тук ти ще се препознаеш. Онова усещане, че си създаде за нещо много повече, но все още не си разбрал как да го отключиш. Точно тогава започнах да пробвам всичко. Трейдинг, крипто, препродаване на обувки, какво ли не. И всичко завърши по един и същи начин. С провал. Истински удар върху мен дойде с Hyperclothing, първият ми бранд за дрехи. Действах емоционално, инвестирах всичките спестявания през последните 2 години и когато стоката пристигна, никой не я искаше. Не бях проучил пазара, трендовете, клиентите, нищо. Стоях в стаята, гледах ги всичките тези кашони и посещах как мечтата ми се свива до нула. Това беше и първият път, в който наистина ми запари. Бях на ръба да се откажа. Точно това беше момента, в който се почувствах напълно сам. Не защото нямаше хора около мен, а защото никой не разбираше амбицията ми. Приятелите ми нямаха големи мечти, учителите ми не вярваха, че от мен може да стане нещо, а средата ми беше потискаща. Аз просто търсех начин да се докажа пред себе си. И точно тогава осъзнах, че ако не си помогна сам, никой няма да го направи. Никой няма да дойде да ме спаси. Помня го момента като сцена от филм. Прибирах се към нас през една спирка, валеше супер силен дъжд, бях мокър, уморен, супер много ядосан. Точно тогава пред мен прилита едно червено Lamborghini, светлини, шум, контраст. Едно Бог ми каза, ако ти не се промениш, нищо няма да се промени. Това не беше просто кола, това беше отражение на живота, който е възможен, ако реша да се боря още веднъж. Това беше и момента, който ме извади от посредствеността. Беше като визуална метафора, моят стар живот под дъжда и бъдещия живот, който профуча пред мен. И тогава, дами и господа, се потопих в света на електронната търговия. Първоначално мислих, че е само за хора с връзки или голям капитал. Мислих, че това е свят, който аз нямам място. 3 седмици по-късно, беше 3 сутринта, всички спяха, аз на кухненската маса с лаптопа, изъж чичинг, първата ми продажба, усмихнах се и буквално си прошепнах, знаех си. Това беше момента, който промени всичко. Не защото направих пари, а защото за първи път усетих, че аз наистина мога. Истината беше, че Еком не ти иска връзки, име или пари. Иска ти просто да опиташ, да се научиш, да се дадеш шанс. И когато влязах сериозно този път с всичко, което имах, всичко щракна на мястото си. Еком бранда ми беше първото нещо, което ми даде реална възможност да изляза от живота, който наистина не исках да живея. Малко след това и първите 1000 лева в дашборда. Стоях в пълна тишина и просто гледах числото. Все едно отключих скрита част на картата от собствения си живот, за който дори не знаеш, че съществува. Точно тогава дойде и момента, в който направих годишната заплата на учителката, която най-много не вярваше в мен за точно 1 час. Аз си казах, всичко в този свят е възможно. Абсолютно всичко. Този момент нататъка нищо вече не беше също. Беше като да се събудиш в нова реалност. Не, че живот се промени за един миг, а че аз се промених. Оттам, 2-3 години по-късно, нещата се бяха натрупали. 4 екон бранда, международни пазари, екип от 20 човека, офиси, производства, пътувания, мечтаната кола, мечтаната ми къща и най-добрата форма в живота ми. Успехи, които едно напълно нормално момче като мен никога не се е мислил, че са възможни. Но най-голямото удовлетворение не са материалните неща, а това, че мога да помогна на други млади хора да направят същото. Само че да им спестя и хилядите ми грешки и провали и да им дам всички тънкости. Особено във време с изкуствен интелект, работа за седмици вече се върши за ден. И ако сега трябва да съм напълно откровен, само през последните няколко месеца студентите, с които работим, общо генерираха 6 цифрен оборот от абсолютната нула, без да си показват лицето, само с лаптоп и интернет. И всичко това е документирано в интернет за всеки, който не му се вярва, или го хваща яд, или просто
му е интересно. Това е доказателство, че модела не работи само за мен, работи за всеки, който действа. И точно заради това създавах и 100% безплатното обучение за стартиране на Ecom бранд с AI за всеки един човек, който наистина иска да успее, но не му е показана посока. Защото днес вече има модел, който прави всичко по-лесно. AI ти открива продуктите, прави дизайна, прави сайта, прави ти рекламите. Всичко, което на мен ми липсваше, когато аз започвах, днес ти го имаш. И местата са ограничени. Аз нямах нищо от това, а ти го имаш. И заради това може ти е много по-лесно, отколкото ми беше на мен. Така че ако ти усещаш, че това е твой момент, попълни формата отдолу и ще се свържа с теб, за да ти покажа как аз успях, защото животът ти може да се промени много по-бързо, отколкото си мислиш. Чакам те от другата страна.